Добре, значи не, мен ми трябва за статия да пусна, защото Бруно вчера казал на Неделин, че на 11 ще ги събира. И аз разбрах 11 и викам чая да питам сега, защото Роската ми каза 15. Добре, утре направо ще седна да го напиша. А кога е, до кога е? От кога до кога е лагера? От 22 до 14. За Москва. Таджикистан. Душанбе.
Нула на нула! Питах за подготовката, същи са дати, само че Румен вика изчакай и пусни от ми. Thank you.
Thank you.
Sí.
2-0 за нашите. Thank you.
No.
Ай,